Следващото видео, тук вече пише Channel Tunnel Briggs Clover Arms Channel Tunnel Dover Peckham A2. Тук е A2 вече. Тук се смени и съм вече наблизо към A20. Отсреща вече пише на зелената табела A20. Това е New Cross A2 Levisham A20. Зелената табела, зелената табела, ето е тук в ляво. И пътя ми показва вече A20, A2S. Ето е табелата, New Cross, Levisham, A20, New Cross, A2. A2 би имало пътя тук долу написано, значи по моста се качвам нагоре и излизам. Задължително по моста. Ring Road остава вече в ляво. В ляво остава Ring Road. Аз съм вече в друга посока към А2. А2. Точно този мост е разделата ми с Ring Road. Вече гледам А2 и Channel Tunnel. Channel Tunnel 62 км. Channel Tunnel. Вече се вижда Channel Tunnel написан на табелите зелените, които водят към магистралата. Това е Channel Tunnel. Значи от тук нататък е вече много близко самия автобан за Ла-Манша.